Здравейте, казвам се цар Ебелин Михалев. Ебелин, защото всеки ден, 365 дни в годината унождам по една женица, защото няма истински мъже в България и Михалев, защото всички акционери, дето изтеглиха кредит, съм ги пратил да гонят Михаля. Или искам да ви обещая, Господа, аз се заклевам в Архангел Михаил, Дева Мария, в Санта Клаус, Депута Мадре, Симотека, кълна се, никога да не забравям теб, кълна се, че вашето начало и нашето начало е вашия край и нашия край. Никой не може да ме спре да започна война срещу Борисов, Прокопиев и Пеевски, аз ще ги унищожа. Никой не може от вас да ме спре жив или мъртъв, на свобода или в затвора. Задействам механизми, дето никой няма да разбере какви са, за вашето унищожение. Заклевам се, приключвам с вас. Разбира се, не ми пречи Пеевски да ми помага финансово на кампанията и както първия път, така и сега да помага с ромски гласове от гетата. Все пак парите не ме ришат, а и хората много ми се връзват, като ги хуля и тримата. Плюс това, като доказателство, изтъквам постоянните проверки от НАП и ДАНС, компи и запори на сметки. А тези над 50 фирми, които притежавам, те може и много повече да са. Но не си спомням също, както жена ми не знае колко имоти притежава, ги натиска държавната бухалка, не защото не съм изряден и защото всичките са на загуба, просто и аз не знам, така си ме рекетират. Просто не съм им симпатичен и не харесват прическата ми така напред наресана, даже и заплахи за живота имам, но не зная дали не е от всички, които съм завлякал с пари. Но все пак подостоверно звучи, че заплахите са отправени от Прокопиев, Пеевски и Борисов. Не, че те си нямат друга работа, но така моята персона става по-интересна. Затова искам да кажа, че няма нито един недоволен акционер, нищо, че откакто е създаден и последните 5 години не са получили никакви дивиденти, но пък за сметка на това и за тяхна радост не могат дори и на борсата да продадат акциите и въпреки това все пак те са щастливи и доволни. Или, да си призная, има една малка част недоволни, който ги осигурявах в моите фирми, за да изтеглят кредит и да си купят акции, но на тях ще кажа, кьора в карти не играе. Значи все пак, като цяло, всички акционери са адски, доволни и щастливи, нищо, че не могат да си върнат парите и да получават дивиденти. Все пак, обикновено така се получава, когато са поставени лица и парите не са техни. Що да са недоволни, нали си взеха чакалък още от началото. То същото, като направя на някой бушон фирма, си му мятам некой лев предварително. Искам също да благодаря на Киро Брейка, че направи кампания да съберем 5 милиона лева да спасим исторически парк. Все пак той си е голяма яма и пари си трябват постоянно. Само 5 милиона ми трябват този месец и ще обърна мача, ви казвам. За втория месец ще почна да събирам дарения и акционери за мегакомплекса във Варна, който също по рода си няма да има такъв в цял свят. Или щом върви схемата, а шарани винаги се хващат, нещата вървят. Тук искам да смъмря всичките 130 хиляди абонати на Киро Брейка. Ей, стиснатиняци, може ли само 1 милион да сте събрали до сега? Я се понапанете малко. Какви фенове сте вие? Никакви. Или аз съм си отракан от малък, значи от покупка и продажба на крадени телефони, на пласиране на компаньонки, се издигнах до най-добрия застрахователен брокер в цяла Европа. Да, в цяла Европа, до продажба на акции ЦЕС да са лиснати на борсата. Или при мен всичко е схема, дори се светнах да водя балъци до Атон да полагат безплатен труд. Така хем си правя безплатен пиар, колко добри християни сме и че помагаме, хем монасите ми метнат скъпи икони в замяна. Тук е мястото да отбележа, че и аз, като Митю Пищова, имам бройка над 3200, но не момичета, а книги, които вече съм прочел. Или което, ако ги сметнете от 10 годишен до сега, ще се падне средно, че чета по книга на 2 дена и половина. Любимите ми книги са "Психология на тълпата" и "Как да манипулираме харата". След като ги прочетох, ме озари идеята, че мога успешно да се захвана и с политика. Плюс това смятам, че съм адски компетентен, разбирам от всичко. Мога да карам кораба, защото имам опит, като съм карал компаньонки. Осъзнах, че е най-важното да обещаваш на хората и да им даваш надежда за нов Месия и Спасител. Очудваме, че до ден днешен още се връзват на тези глупости хората.
Също така няма значение какво говориш и обещаваш. До онзи ден казвах, че не искам да ставам депутат, защото някой трябва да се грижи за бизнеса, пък аз съм бачкатор, даже на почивка не ходя и спя по 3 часа и само работя. Но сега, като няма посещаемост в парка, що пък да не се пробвам, нали, някой трябва да спасява България. А да отбележа, че и хората много се връзват. И на национализъм, затова гледам все около мен да има портрети на Левски, Ботев, икони и български царе. Все пак и аз съм цар и моят лик го има на монета, да не съм поназад, а къде ще се излагам, ако нямам. Преди с полковника имахме план да оправим България за 50 години, но сега реших да го намаля на 20, че то див популизъм, ама трябва и малко логика да имат нещата. Че почнаха да се усещат хората, че се изхвърлям с обещанията, че почнах всичко да оправям в тази държава. Какво да направя, като съм си кадърен и разбирам от всичко? Те да ме изберат, пък после ще му мисля как ще ги реализирам. Както обичам да казвам, ако ти дължа пари, ми съдете ме, аз вярвам в правосъдната система. Забелязал съм, че както в живота, така и политиката, хората обичат да бъдат лъгани. Значи то е като да идеш в Гороблене да си купиш 20 годишна кола на 100 000 км. Знаеш, че не е така, но някак си ти е приятно. Като обикалям из градовете, гледам хората ме посрещат като цар и залите са пълни, ама и Бойко и професор Иво Христов са прави, че хората хем са прости, хем дебели. Затова е хубаво да обещаем, че ние от безличие ще построим нова атомна централа. Ще построим модерни железници, ще възродим земеделието и ще направим да има законност и справедливост. Ще оправим всички сектори, както ще оправим и 365 жени в годината, а иде само това, че ще се преборим с корупцията. Няма да го слагаме в програмата, че всеки е дъвчи тая тема, а пък ние сме различни. Само гласувайте за нас. Този път няма да развалим парламентарната група. Преди имах лъжлив подполковник и Етиен Леви, сега имам осъден сутеньор и агент на Държавна сигурност и този път не случих на личности, но пък за сметка на това обявих, че не са важни личностите в партията, а нейните идеи. Или то може и да има някой свестен, но и аз като Борисов обичам само аз да се показвам по телевизията и само аз да си приказвам по сбирките ми какво да правя, като много съм умен, пък що да правя други на мой гръб известни, то аз намазах покрай полковника да разберат за мен, така че кой успее покрай мен да намаже си е негова работа. Или гласувайте за нас този път, нама да развалим парламентарната група. И то не за друго, ами аз вече разбрах, че като се развали групата, субсидия не се взема, пък пари се си трябват. Ето сега от недоспиване и работа са ми кървясали очите, аз давам своя дан, хората няма ли да дадат и те своя дан и да отидат и масово да станат безплатни застъпници за двуличие. Хем безплатни гласове, хем да не харча пари, че не обичам много да давам, дори и да са чужди парите. Хората може да ме наричат, че съм цар, фараон, пирамида, сектант, измамник, но това е защото Симотека, Цанов и Прокопиев казват така. Или искам да ви кажа, че аз говоря само истината. Всичко ще направя за вас и за България, само гласувайте за нас, ето какво искате повече. И полковника го махнах, само гласувайте и се умножавайте. Ако не направя добро за вас и за целия български народ и се окажа измамник, обещавам сам ще си вляза в затвора. А сега искам да проверя дали Цанове е прав, като казва, че троловете на безличие са повече от тези на Възраждане, така че започвайте с злобните коментари. Обявявам начало. Газ. Всяка прилика с действителни лица е съвпадение. Купуването и продаването на гласове е приключение.